Здравејте од екипа на Радио Хашове тук при нас. Можете да рекламирате објави и всичко од този вид реклами на телефон +4 91767924 5519. Само тук при нас в Радио Хашове очакваме ви само тук и сега най-доброто онлайн. Радио Хашове очакваме ви. Здравейте от екипа на Радио Хашове тук при нас. Можете да рекламирате објави всичко од този вид реклами на телефон +4 91767924 5519. Само тук при нас в Радио Хашове очакваме ви само тук и сега най-доброто